Здравейте хора, ще правим влог. Днес е 2 април. Бяхме сутринта на плажа и сега ще направим един влог около 4 нещо след обед и ще ви покажа много какво има. Ето тук малко кифлеем, да си покажем аутфита, колко сме яки. Не знам дали казах, но това ми подари най-добрата ми приятелка за рождения ден и да. Сексеван. Виж какъв модел е асансьор, аз не бих си била в такъв асансьор. Ако се следва, какво ще правя? Ето хора, тръгваме са нагоре да видим какво има. Това е леко. Дай да видим нагоре какво има. Вижте ми ногтите колко са яки. Всеки вчера, защото старите ми паднаха. Но са яки. Аз винаги съм искала такива с сърчица. Сега ще обикаляме уличките, да видим какво има. Тук има Дъглас. Сега са босни. О, кученце. Тук има Дъглас. И всякакви такива марки има. Друни, за първи път го чувам. И да. Хора, забравите ви кажа, че успях да се взема левия, защото аз по принцип пуша терея. Обаче на моя слив, в който аз живея, няма левия. Само в България съм виждала левия. Особено в Стара Загора. В Стара Загора не знам дали има. Обаче най-накрая тук успях да се взема и са 3,50. Тук както тереите, така и левията. На острова, където аз живея, тереите са 5 евро. Не бе 10 лева. Представете си каква е разлика. Винаги на Канарските острови, ако идвате и сте пушачи, да знаете, че цигарите са по-евтини. Това са по-евтини. И тук пак има алехоп. Навсякъде е това нещо. Навсякъде. Има всякакви кошари. А на мен това не ми харесва. Няма е страх от кошари. Малко левия вайб. Много са хубави. Май с ментол това ме много яко. Много яко. Мирише хубаво. Тук не знам какво показвам, но ето едната уличка. Много е яка. И наистина много ми харесва, много ми допада. Много е яко направено и наистина е много яко. Хора, не мога да повярвам. И първи път, когато съм на почивка с баща ми, ме пуска сама да се разхождам. Буквално сега ще кажа час. Един момент. 5 часа и 1 минута. По никое време. Хората имат сиеста. Но аз съм турист и ще се разхождам сама. И нашата уличка е такава главна. С магазини. Има Ню Йоркър, Алехоп, и такива работи. И мога да поразгледам малко какво има. И да, ето в уния заведения там пих кафе преди един ден, мисля, и пих американо. Любимото на Хюнджин, на Stray Kids. Обаче аз го пих без кофеин, защото ми става лъж. И да. Между другото, си сложих тапет на Намджун от BTS и Hyunjin от Stray Kids, защото буквално те са супер душички, човек. Супер големите душички. Аз, нали, естествено и другите мембари от BTS и Stray Kids обичам. Мисля, аз не ги деля кой ми е най-любим и така нататък. Просто аз обичам всички и не ги деля. И да, тук има манго. Манго като бившата ми гадже. Защото I left my man to go because it's mango. Вчера имаше някакви хора, които уж искат да даряваш пари, но те са измамници. Уж ще ти кажа, че са за дарение, а всъщност не са за дарение. И да, сега ще влизам в магазина. Ето това е нашата уличка. Ето от тази страна ни е хотела, а долу е нещо като фонтан. Много ме е странно да влъпвам, като има хора около мене. В принцип не го правя.
гайс, бяха в Дъглас и някакво, нали си гледам и жената е като може ли да ти помогне с нещо, съм като гледам, защото нямам пари в мене и някакво да си купя. И имаше някакъв лак, където беше 8 евро. Няма да го купя. I guess. Мисъл? Това където Алехоп, хотела ми е онова синито с сините неща. И сега съм надолу. Искам да влеза в Ню Йоркър. Там видях един топ, който много искам да си взема. Аз имах подобен, но баба ми го изхвърли. И трябва да си взема чорапи от някъде. Защото си бях... Буквално не ме джъжвайте, но имам само един чев чорапи. Защото съм с черни обувки. И си взех черни чорапи. И да, ето го Ню Йоркър. Сега ще вляза в Ню Йоркър. Между другото, хора, съжалявам, ако не се чува добре, но буквално съм навън и има вятър. И тук ще излязох от Ню Йоркър. Нямаше нищо интересно. Заклевам се, нямаше нищо интересно. Имаше едно худи, което беше по 10 евро. И само... Имаше мой размер, обаче аз харесвам да ме е по-широко. Имаше единствено XL. Аз по принцип нося M или L, но по принцип харесвам да ме е по-широко и затова XL. Имаше единствено XL. И мисля, че беше мъжко. Да, и буквално баща ми иска да си взема пури. Затова сега съм на мисия да му търся пури. Имам едно приятелче в Германия, което обожава Макдоналдс. И къде да иде, само яде Макдоналдс. Ако беше тук с нас, нали с родителите му, щеше буквално да се забие в Макдоналдс или в Бургер Кинг. И сега съм на лов са пури. Обаче искам да видя дали магазина работи, за да може баща ми да си вземе тези прослути пури, защото и аз искам да пробвам пура. Мисля, тези пури, които той иска, са такива тънки, не от тези нормалните тънки. И сега съм на Пласа Кантелария. Мисля, беше от тук някъде. Да, от тук. Сега ще видим дали работи, защото го намерих. Не работи всъщност, акшен не работи. Не. Защото трябва да ето този магазин е тук, но не работи. Не работи. Wait, what? Не работи. Работи. Защото бяхме в... Мисля, че и този магазин е тук, по който пак има цигари и такива рачи. От тук си взех левията по-рано. Гайс, тук ни казаха, че и тук долу има пури. Отиваме вчера и казваме на жената, имате ли този сорт пури, защото баща ми търси едни специални пури. И тя, не. А баща ми не говори испански, аз нали през цялото време трябва аз да превеждам. И буквално съм като... И те казаха, че има тук. И тя жената като не. И да. Защото сега съм срещу слънцето, а ме пече. И се сетих, че трябва да си взема слънчеви очила от някъде. А баща ми е сигурен, че ми е взел слънчеви очила, а аз нямам. В смисъл, единствените очила, които имам, са диоптерните ми, защото аз не виждам надалеч. Само 10 очила имам. Други йок, никакви нямам. И трябва да си купят някъде. От Алехоп видях, че има. И трябва да си купя оттам. Окей, гайс, в Алехоп съм и се надявам пак да не ме преследват някакви животни, защото от тези животинки има навсякъде, където ходят. Има някакво лайно. Някакво. Лайно. Лайно, брат, защо не? Да, хора, на 18 съм, обаче вижте какви играчки се намерих. Стрес топки. Но яки, някакво малко момиченце ме гледа, но са много яки. Но най-яката, която намерих, е това. Има капибара, аз много обичам капибари. Не, това е мопс. Къде е капибара? Не, аз го бърках, че е капибара. Това не е капибара. Много обичам да стискам такива работи.
Като дете на Коледа съм много обичам такива работи. Виж колко съм яка. Гайс, видях едни капибари. Аз съм обсебена. Аз много обичам капибари. Малките струват 8 евро, а големите 12. Искам си мъкна капибара. Знаете ли какво? Като бях на плажа, отидох се преобличам, нали, шорчите, и някакъв мъж ми навлезе в заблекаването и аз, нали, му казах някакво... Просто нещо му казах и после го видях и аз му казах нещо в сорта, поне се казва извиняй. А той ме погледна някакво... Просто и той ми влезе в заблекаването, като се преобличам. Ако бях гола... Хора, аз полудях по тази капибара и сега отивам да казвам на баща ми да бъдете парите си я взема. Аз полудях. Много обичам капибари. Както казах по-рано, съм си сложила Хюнджин и Намджун. Вижте колко е яко, аз наистина обожавам. Аз ги обожавам тия хора и наистина са много сладки. Awkward. Намерих си слънчеви очила. Взели сме ги. Обаче баща ми каза, че няма да ми вземе капибара. Но аз без капибара няма да си тръгна от тук. Заклевам се в Господ. Няма да си тръгна без капибара. Намерихме църква и сега ще влезем. 6 часа и сега бият камбаните. Много е хубава. Ще снимам. Ето това е църквата. Стълби. Мразя стълби. Мразя стълби. Изморих се. Трябваше да се качим от там отдолу до тук и се изморих. И здравейте, моите хора, в мола сме. Трябва да търся тоалетна. Бях вчера тук и си купих тези ногти. Сега трябва да търся тоалетна, защото ми се ходи. Ето тук по път да търсим тоалетна, намерих я и се снимах в огледалото. И някакви две момичета с синдром на Даун ме гледаха много странно, защото се снимах в огледалото. Просто съм яка. Оказват се, че може би ще си взема капибара от Лора Парк. Сега съм на лов за нещо си. В Праймарк. Вчера бях тук, както казах. В Карфур съм и търся баща ми. Харесах си ногти в Праймарк. Обаче двете в чифта са 4 евро, тъй че ми трябват 8. Но са яки френски. И тия са леко френски. Но са яки. Ето малко от Тенерифския Карфур и търся баща ми в момента. Намерих си ногти. Утре пак. Измъкнах си ногти. Купих ги. Гайс, в Lidl сме. И сега купуваме неща от Lidl. Между другото, вижте, имаме и този парфюм. И щях да си го взема, обаче не знаех дали мога да го взема. И си взех един с банан, много хубаво мирише, но го взех от Меркадона. Меркадона е специален, мисля, такъв верига магазини в Испания. И го няма в България, много хубав. Някой ден ще ви го покажа. Да, тук се обикалям в Lidl, показвам си пак ногтите и тук не знам какво се случва. Много ме боли корема, защото съм в цикъл. И да. Но... Ето там е тая, че иска да си купи бира. И се прибираме. А те? Айде си смайто галапенце. Пред Любимир. Пред Lidl. Айде не верате го спроти пред Lidl. Тук сме седнали на една пека, която намерихме на първи и тук прагнахме Леля, че сме си взели кученце, а всъщност не сме взели никакво куче. И тук тя ти гледа странно. Директор вика, о, ме точно така пише, о, не.
О, не. О, не. Може би така бира от Севилия. Сега тати се оплаква се обдира. Да. Оплачи се, защо? Защото на плажа продаваха една Крус Кампо. Това е може би най-скапаната бира. И то не е бира, даже пирен продукт. И пише на моя приятел чата, че съм много разочарован, тъй като няма от моята любима бира Дорада. И той вика, о не! О не! Толкова е смотан, че се говориш ChatGPT сам. Те не казвам ChatGPT с къв гласа. Ето тук е една рандъм гледка, вижте колко е яко и тук красота бе, красота. Уж река трябва да има, ма никаква река няма. Абсолютно нищо, не знам откъде тече това нещо. Ето ме и мен пак, вижте колко съм яка. Тук се мисля пак си за яка, не знам, просто си вайпвам, но с чипса, който не ям. Просто гледката е много яка, тук трябва да слизам по едни стълби, как не съм се пребила, не знам. Обичам стълби, с които слизаш надолу, обаче за качване на стълби се измарям. И да, тук гледам малко да не се пребия, защото като знам какво съм с първото магаре, най-малкото, което мога да направя, да си изкълча крака. Да чукна на дърво, да не си го щупя, защото не знам как се прибирам вкъщи, ако си щупя крака. И да. Намерихме някакви църковни работи. И ще ги снимам. Много са интересни. И паднете на нокът. Много са страшни и утре в Ла Лагуна ще ги снимам. И да, просто виж колко са страшни, човек. Много са страшни. Аз се плаша супер лесно, тъй че много е лесно. Ако ме види някой на улицата, ще е много лесно да ме изплаши. Малко е с... Вие така са жените. Малки момиченцата. Но това как ме джемскерна. Ето ги. Ето е църквата, откъдето дойдохме и прилича на тази от Созопо. Вижте какво голямо ключи там. Ето тук трябва да се покръстим, защото сме пред църква и да. Добре хора, завършвам този влог. Утре ще снимам друго, защото е разпити петък. И да. Това беше за сега за днес. И да. Чао!